И здравейте, хора! Днеска пуснах едно клипче на това. Как се казваш? На Lifeboat-а, така. Вече се направих Skywars, но мисля да ги оставя за тази вечер, когато ще бъда с моя приятел. И да, да почваме с нашата survival поредичка. Да, виждате, че имам вече малко по-различни материали. Това е защото ми се бяха изгубили миналите, не знам как се е получило. Сигурно съм оставила играта включена и съм не убил някой зомби, не знам. Но ето тук съм започнал малко от къщата. Не мислете, че ще бъде само в тази форма. Нищо не се забеляза още от началото, иначе... Ейте, позволих си просто да я почна. Посъбрах малко дърт тук, нали, малко да позагладя, защото се казва, че ще ми трябва малко повече място. Чакайте да намаля звука. Омага, хора. Чакайте, че аз тръгвам посред нощ. Чакайте, че хълцам. Тръгнах посред нощ. Да. Добре, готови сме. Сега навънка ще горят зомбита. Аз искам да си опека тези пържоли. Сериозно, пак ми се е бъгнала печката. Помага, хора. Какво да ви кажа? Какво да ви кажа? Просто нямам думи. Така. Добре, това да се прави. И чакайте, само една искам. Служа една. Ма не взема и двете. Хора, изчакайте, че съм гладен. Този епизод малко ще половя също. Извинете, че съм почнал извън кадър, обаче си помислих, че просто ще бъде прекалено скъчно. Как взимам дърт, как ходя на някъде, как пребивам някого, как такива глупости. Но. О, хора. Добре, видях тази кошка и какво? Намерих нещо по-добро. Тази кокошка беше добър подарък от съдбата. Вместо да се напълня само с 3 сърчица. О, не мога да спринтя, фак. И хора... Добре, хора. Така. Сега да сложим... Да, ясно. Да сложим само едната. И тук да сложим едно такова и едно такова. Тук нищо. Да се наедем. Добре. Перфектни сме. Готово. Добре сме. Да, и малко си позволих да покопам. Намерих айрон. Ето. Имам сендър. Сега. Мисля този епизод не да строя къщата, а малко да поизравня, доколкото мога. Или не. Този епизод ще копаме. Реших какво да направя.
този епизод ще копаме. Да, ето тук бях намерил по-голямата част от айрана. Малко се разширих, както виждате. Така. Добре. Така. Окей сме. Така. Ще покопаме сега малко надолу тъй. Така, добре, карайте. Така. Колец! Еврика, истински кол. Но ще отидем догоре, за да си направим една хубава такова стомпи кейкс. Така. Нямахме ли в инвентара едно крафтинг тейбълче? Айде долу ще го сложим без това. Ето тук ще го сложим. Добре, перфектно. Сега. Вие... Хора, гледайте ме, моля ви се. Просто ме погледнете. Да. Ога. Карайте, да ходим надолу да събираме. Стори ми се, че видях редстоун. Добре. Така. Перфект. Така. Перфектно. Добре, хора, събрахме супер много кол. Тая находка беше добра.
Чайте, че ми се бъгна тъчо. Чайте, че това тук трябваше да го махна, за да не си цапам. Аз пак ще да кажа да си цапам главата. Иска да кажа да не си цапвам главата. Така. Така да вземем нашите торчове. Така, перфектно. Оф! Добре. Една секунда. Еми хора, още взето епизодчето стана малко дългичко, не съм сигурен вече от колко време записваме, за да не го разделям на няколко части клипа. Надявам се да ви е харесало, абонирайте се за мен, дайте положителен вод за клипа и чао!